Така. Значи в момента се намираме къде беше? В квартал Икебукуру. Нали? Да. Икебукуру. Гледайте какво става тук. Високи сгради. Тобо-бобо, шобо и бало си майката в газа. Така. Сега влизаме тук в една тясна уличка. Нахакано с магазинчета с реклами. Оп, да, добре. Да не правиш клипа? Да. Ей сега и го коментираш. Да, и коментирам. Сега отиваме, тук и аз не знам къде отиваме. Ама това е сен където на загара, там отиваме. Не, така. Тук да видим кой има тук. Така, леко да запишем. DVD. Тук има японец пуши цигарка. Така. Тук има нинджа. Ай, какво то случва? Какво дава това? Друга момче. Все не са муцуни с големи обувки и криви крака тя, особено жените им. Тук така. Леле маля. Да. Така, Станиславчо, идваме. Колета навсякъде, колелца, хората обаче телефоните светат. Гледай какъв прът има на ушото. Тук е дартак с бастун. Общо взето. Япония много реклама, много чудо. Да. Станиславе, вземи да ме изръгаш малко и мене, така се вида, малко тук из тези квартали. А сен къде отиде там, бе? Той е българска. Не, има стига, то си има клипа, клип си върви. А не дела по пешеходната пътека тук. А сен какво направи това? Пресече на преход. Ние трябва да ни там от една страна. Да, от другата или от тук. От тук. Ама дръж така ви ще развали тук целият клип, бе, човек. Майка му дева. Вие самота и там, аз тук си... Thank you very much. Подариха ми тук нещо, ми дадаха, ама ко... Аре, гети, полицая, пам, леко е, да ни нарисува. Така, ево и полицая тука. И тука. Те обавите с тези черни чорапчета. Така, криви крачета. Такава японска история. Го бая сен къде. Има ли ги газа къде сте някой? Ето, тук всичко с маски. Страги да ги хвани шапа. Да, правим тук да има. За канал Папазли. Тук сега се забиваме в някакъв магазин пак. И още и бало си мамата. Така. Мъж с полако не сте видяли. Гледайте и това. Това да не е попа, то сервитор лекъва. И той се ръгна тука. Не се страхувай. Няма да се плашиш да те изямбе, японче. Крехко. Така. Това Япония. Тук е някакъв плакат, тук коста. Ето тук друга обавица. И галиба.